Здравейте! Благодаря на всички, които харесаха видеото и се заинтересуваха от този толкова сериозен фактор, стреса, който засяга нашето здраве. В първото видео в най-общи щрихи споделих какво причинява стреса, защо често е невидим за нас и без да го осъзнаваме, той се оказва най-големия виновник за много различни здравословни смущения, а често и заболявания. В това видео ще разберете как стреса засяга някои от най-важните ни органи и системи, а в тази и в третата част ще споделя как различни растения в природата с техните съставки и някои микронутриенти, съчетани чрез научни методи, гарантират висок процент усвояване на всички вещества, които подпомагат елиминирането на въздействието от стреса и ни подкрепят в ограничаването на последствията върху нашия организъм. И така, продължителният стрес е голямо натоварване за сърцето и кръвоносните съдове. Кортизолът е хормон, който има много високи нива при хроничен стрес. Той